Здравейте хора от YouTube, аз съм Боби. Днес ще играя малко Jurassic World. Бях я почнал преди няколко дни, не помня аз кога. И сега може да апгрейдна някакви динозаври или нещо да направя. Сега се взимам парите от динозаврите и сградите. И какво имаме някакво ново, да. Това е динозавър. Сега той може да го дигнем в 2 звезди, ама не. Тук да си взема храната. Трябва да ходя при пайрораптора. Не. При този раптор. Казах при този раптор. Не, нямам го още един път. Значи при този. Така, не можем повече. 6 лева стига. Нека видим как се произведе. Ето как яде раптора. Сега ще покажа. Ако имам парите. Той ще храна. Не. Да, ето тук. Ето как яде раптор. Това сега не е точно раптор, а е пайрораптор. Не съм не пил за този раптор. Има косми по цялото тяло, значи би трябвало да е пица. Ще вземем фрипака. Имам аланко, не знам дали така се произнася, но имам някакъв птеродактил. Сега какво можем да направим? Нещо ново, защото да. Ето това е динозавър, който трябва 10 000, за да взема такъв пак. Такива 10 000 точки. Горе в десно. И ще има много епизоди на тая игра, само ще знам. Ще има доста. Когато има нови динозаври и такива, ще ви казвам на кой са тук 20. Те са водни, такива. Мога това да го хачна, но ще го хачна. Не, няма да използвам парите. И хора, надявам се да ви е харесало. Оставете поне един лайк, subscribe и до следващия път. Чао!